живота си. Най-горе очевидно е футболиста, който ще излезе. Меси се появява на негово място. В 66-та минута от четвъртия кръг на Франската лига 1, Лео Меси прави първите си стъпки в буквалния и в преносния смисъл в френския футбол, аплодиран от привържениците на съперника. Привържениците на Реймс са на крака и ръкопляскат истинска футболна легенда. С екипа на ПСЖ при резултат 2-0 до голяма степен решен двубой, Лионел Меси се появява в игра, за да направи дебюта с екипа на Пари Сен-Жермен.